Его умира Айде отпреде. ги бием, бе. Арите бе, да бе, арите бе. Аре да ги... Аре ги бим бе. Много не ме зад сес. Къде, горе? Купувам барети. Уф. Айде Няма долу, някой. долу бе, долу бе. Чай, Кой го аз очаква? тогава взема една флашка, брат. Вземите долу, баретите, бе. бе, хора, вземите баретите, бе. Бареките са Да. много оръжие, бе. Нали казахме, че отиваме горе, бе, брат. Долу, бе, брат. Аз мислех, че долу за... Плащам на сайт. Не флашнах на сайт. Да, стига с този бодипол. Гледам Сити. Има един мид. Има един на Сити малко. Един на мид на Ей, малко. сис! О, лет ми из! Давай. На мите. Ко пише Гого падна на колницата. Солницата. Риб солница, какво ти кажа? Той никто верно ме е набил 60. Карючаме, горе или долу? Ам нормално, с бумата да сме горе. Вече не съм много. Майте за попа, че... Желаме шанс. Опа! Скочих би да спам. Дама са на... Аз гледам... Тролих хорейки. Аз гледам тунелчи. Мира има бомбата сега. Още гледам... Какво? Няма никой на бед. Тончо. Тончо може и да му обране там. Не, бе, не. Няма никой тунел. Само, че... Един беше над мене, ама не знам Няма никой на... кой един. Чай, че гледам. Не, той тонче мина там. На бе съм плантнал, гайс. Давай, Да, давай. да. Тук е, зад тебе. Аме бе, брат, моля се, защо? На малко е. Торчо, знаеш ли мапа, брат? Тони. Браво. Браво. И мака. Знаеш ли мапа, бе, мен? Чакай, аз си мислех зато, извиняй, мислех си зато, честно, знам мапа. Горе-долу, знам го. Как сам моля? Моля се, не бе. Моля Чакай, ще му направя нещо, брат. Да го държеше на пойнт. Момчета, флашвам. Маре, помогни. Това изби, брат. Шибаня, ти педал е вдясно. Да умираш по-бързо. Някой взем бомбата тогава. Да. Ама... Давай, няма нищо. Давай. Не оттам, бе, брат. Чакай, аз не го... Абе, брат. Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? То... Вазвай, Меш. бомбика, яко е, брат. Защо минавате оттам, Мали, че бе? троля, брат. Аз не мога играм. Защо и тримата глупаци минахте оттам, бе, брат? Да, ама аз Аз не отивах съм с минал някой, който никъде, ме учеше. мобиха през тялото им. Той на мене после ми пикнаха дома. Ясно са ти двама. Още един. Или двама. Даже може и още един, да. Дома е майна. Абе, това от кога е така, ма? От... Пред... Скоро би трябва. От преди една няколко седмица. седмици. Не, от преди една седмица, малко е. Повече. Дали бе? Повече. Да, аз... Яко севам, аз... Аз нямам Как нищо, бе, си, брат. бе, Аз... бе? Брат, аз нямам пари, бе. Бай, аз нямам нищо, аз нищо не съм на тази игра. Бе, Бах, та шака. къдо. Ма аз тям нато да бетвам, брат, и... Ко да правя? Сършкам, бе. Има двама на A. Отиват двама към B-сайд. Брат, Иван е най-големият локер на шибаната игра и той даже не знае как ме убива, брат. Той мърда и ме убива. Има SMG и не го използва, брат. Браво, Дончо. Как спечелихме, бе? Бах ти, брат, Иван има SMG и ме убива с дигъл по най-големия късмет, като съм мърда, брат. Даже не е спрял на едно място. Той иска калаш. Аз имам, манкици. Аз ще си взема.
пари. Да, тук ако взема смок, брат, колко брата смок? Не взимаш. Тя, които ти отгоре не ръшкайте, ми ще покажа пак. Тони, аз ми бомба. Много моля, брат. Тук с Папа, тях. внимавай, мен. Така стоиш. Момчета, дайте. 3, 2. Съжалявам. Майко. Искаш да ти фашна, бро? Еми, пада, бро. Вземете бомбата. Добре. Един от А. Двама. Брат, набих на нашия гол. Някой гледа... Още един от А, още един от А, още един от А. Просто и ние ще го играем, беко. После ми се оплаче. Жопата. Давай, ще... Майка ти стара куче, бе, брат. Кучело измри, бе. Хорошо. Тук са. О, горе. Стига столи гив, бе, брат! На сайта, брат. Майко да умре и то. С майче кона хада. Той... Бате, и двата патрона мислех. Той аз имах 0, ама Ой, вече имам си 7. Ей сега си ти направил... Вай. Ще ги гавра цяла игра. Аз стоям на сайт. Жопата. Добре, иде. Найс ранен. Ох, оцелиха ма. Там са. Ти им подпалиха за Долу балетите, бе. пиратка, брат. Тончо и на предивище слива. О, байсепс див, секс, бате, секс. А, Толкова така. за колете. Наша. Не е FK. А в туалетната, мой да е в туалетната. А, да, в туалетната! Вътре! Чикме го. За нещо дропнат ПМ. Намеря. Ванката има То 200 как са се демидж. Вижте ванката. Брат, поне не съм най-зляв в играта. Абе, аз как не знам. 16 Stay кила, strong, Борис. Аз мафакъв по цялото. Брат, аз си Тони, за жестоко коса трудя и 7 кила, автор. брат. Няма никой на Б май. Много Мид, бе, май. мид много. А? Фаш? Или... А, не, това е А. Не, бе, бе, има. Мид има още... Как ме Си, са... мид, трима. Трима. Пак ти! Той се движи и има отбива. Това е Боро, флашвам. Моля се. Тони, а? Давай. Але. Не знам дали има повече. Да, Тони, чуш Имам много ясно. А, не, това е... Чакай, аз имам бомба, Аз имам бомба. Ръжите, че ще го взема. Не, бомбата е... Няма, това е сол. Буснима. Внимайте от бедането е нещо. Давай, мен. никога. Сол за 2 са не нещо. Ще ми види. Да, ето. Его, браво. Изящ са, бе. Ще идваш зад мене да я буко. Не пускат някой. Ще взема аз Има ли дефист. някой параля днеска или не? Аз. Аз Кой чух, искаш? аз чух Тони да казва някои снуски, брат. Ако някой предлага на Драгоски. Той... Тончо приема снуски. Той ми на снуски ще ме апниш, бе. Още има ли там? Май, да. може. Те скоро не... Охо, чакай, ни... Още една. Имаме бомба имаме. Ай, мъртв. Още една. Бисми. Имаме ли бомба? Още една. Още един. Ще го бомбардира директно, го изумре за това. Нямате ли бомба там вие? Охо. На мен им се видя, че имаме. Браво, бе, Тони, ни ги изчистиме. Бомба при нас. Ай, сега ще хънтвам банката. Банка? Где стоят тук, Майко, Букук? дому влезнах на анален и Браво, Тончо, Тони. Тончо, брат, аз сам се покавам и той наша нагледа. Кенефа,
бате, седи и гледа. Изчистихме сметта. Аз искам да знам какво ли става в тях тависи, брат. Дали са ли... Да ви еба и потните 10... Бате, аз половината игра сама. Един долу, един... Брат, така се играй бето. Аз смолнах. Знаеш ко? Ба съм фул флаш. Сигурно ще стана. Май няма никой на Б. Майца Охо. мид! Оцелене. Кой? Бум. Носа! О, Луца, да. Не знам дали то смокчи Са- някъде. Гранати замерете ги с гранати, не са... Нямам. Ой, Миро! Кой ме стреля, е? Ми аз Кой стрелям, става? ти ми си Стой, кликнал стой, пред стой. лицето ми. не бе, Ох, Койте са, гайс. Не, бомба. как там ще му умнеш, бе? Браво Майко, е, двамата браво ми се е. нари- Двамата ми се нари. Кой иска калаш? жопето, ако влеми, просто му кажете да се разрева кощи и това е. Бати, двамата ми се наредиха. Аз тя ма. Стончо тя ме. Емо му е написал нейте си соп. А, как се каже то маба, бе? Чай ти забравих. Това е Вертиго. Вертиго. Аз затова се кефя на Вертиго, брат. И то мап е много от на Сити. Много. Флашове на мид. Why you bully me? Ai, carinha desse moleque, velho. Olha os tênis lá. Тука са, тука са. Мога да вече се Брат, вина през. баби, пускат на майна, брат. Извиняй. Нурхан, извиняй много. Не можа ли малко по-нагоре да е метни в тази граната? Извинявай много. Рото те са трипъл пуснаха на мид. Чай е тончо. Защото така ме кеф. Станаха двамата най-слаби. А, да, верно. Един не гев даже не може го нацели къде трябва, бе. Има на мид един, гледай го. Гледам го. Ротейтът май. Тука са, тука са. На мид отиват, на мид. Чекни го. И двама са там, двама са там. Двамата. Отдясно, отдясно сти, отдясно сти. Отдясно ти. Бра, иди. А това Как дали добре беше?